Ясно е, че народът и хората имат нужда от стабилност. Обаче, каква стабилност е въпроса? Стабилност правилна като хората или стабилност на корупцията, стабилност на грабежа, стабилност на алчността, стабилност на злобата, стабилност на крадците, стабилност на световният ред и глобалистите, стабилност на лъжите, стабилност на измамата, стабилност на парите, стабилност на олигарщината. Такава стабилност ли предлагат управляващите? ГЕРБ, заедно с Има такъв народ и БСП, предадоха избирателите си отново, както сигурно винаги са правили. Обаче разликата е, че вече такава алчност имат всичките в управляващата власт, че се опитват да третират симпатизантите, всички техни, като малумници, сякаш хората и народът не са интелигентни, сякаш хората сме прости. Третират хората сякаш не знаят нищо и се държат като професори. Опитват се да учат избирателите си, че нима не знаят хабери понятия от управление. Обаче едно е ясно, че думата коалиция по принцип е мръсна дума. Това означава събиране в името на мангизите, на бакшишът, на парите, събиране, издружаване в името на лъжите, събирано в името на принудата, събиране в името на егоизма, събиране в името на приватизацията, събиране в името на частните корпорации, които контролират обществото и контролират света, събиране в името на предателството. Това е коалицията. Събиране в името на крадене и усвояване на публични фондове от еврофондовете и крадене на повече и събиране в името на молене за повече еврофондове. Това ли е коалицията и събирането? Така че в това народно събиране, коалиция, всичките до един са корумпирани и няма какво положително да се роди от тях и да се инвентират. Това не са интелигентни, нито разумни същества, които могат да предлагат каквото и да е развитие, какъвто и да е народ, имало такъв народ, за кой народ говорят и какъвто и да е социална демокрация. Всичките нямат способността да предлагат собствените си програми.
Това е реалността.